Клапа, трета сцена, първи дубъл, Франклин 3. Свалихме целият таван, да стане супер уютно и готино. Трябва да се махнат и да оставим мазилка, да се напише Атом. Трябва чували. Може да включим ток. Днеска дадохме 150 лева за кабел. Здравейте, аз се казвам Митко, актьор съм. Здравейте, аз съм Боби. Това е нашата приятна къщичка, в която си работим и искаме да я подобрим. Заедно с още няколко човека на изкуството взехме това място и искаме да го направим съвременен арт-център, Creative Hub. Здравейте, аз съм Стефания, аз съм от театър Атом и това е нашата зала, където ще се провеждат workshopи, ателиета, перформанси, представления. Това тук е нашия танцов килим. Част от него е купено едно представление, което играхме във Франция. Друга част от него, която е различна, е подарък. И третата част от него, която е цветна, е сценография от едно представление. Танцовия килим, който ни трябва да се произвежда в Австрия. Ние имаме нужда от 80 квадрата, за да запълним цялата зала. Подложката, която слагаме, е от кашони. Определено върши работа. На него сме създали последните си 6 проекта. Сгъл се, слага се в колата, пътува се с него и се играе. Ако не се вземе подходящ гафер, се случва това, което се случва в момента, залепва и килима се прецаква. Трудно може да се намери тук. Това е нашата работилница. Идеята е тук да работим като е хубаво времето. Друга част от работилницата. Тук си държим инструментите и тук работим като навънка вали и е много студено. Тук е мястото, където ще се случват часовете по актьорско майсторство. Аз водя актьорско майсторство на училища в района. Децата, за да се занимават с изкуство и всякакъв вид такива неща, които повдигат духа. Аз онзи ден бях в няколко училища и те са същите като когато аз бях ученик. Това беше преди 17 години примерно. Тук има едни кончета, които сме ги направили от стари палета. Бяхме ги сложили 3 спирки на градския транспорт, хората да гледат на тях докато чакат рейси и да не им е толкова скучно. А пък тези ги взехме, за да ги ремонтираме, защото се бяха почупили, защото хората много им се израдваха. Ето това е съндъка с електрическите закровища. Тук са всички кабели, кружки и прожектори, с които театър Атом разполага. Те са купени от едно участие на един фестивал. Може да се освети на някакво основно ниво танцово представление. Имаме нужда от 3 пъти повече прожектори и то 3 пъти по-качествени. Там прожектор, там прожектор. Аз съм актьор и никога не съм се занимавал с мебели, с дърво. Май почти нищо различно от актьорското. Тук се колаборират всякакъв вид изкуства, понеже в нашето място има много други хора. Едни от тях се занимават с дърво и мен ми беше много интересно. И се хванах един ден и почнах да шкуря дъски и се получи тази масичка. Идеята е тук да бъде офис частта, в която всички хора да си имат собствено бюро и да си работят на тях.
всякаква работа, въобще каквото им се занимава. Ние сме ги правили и тях естествено сме ги направили от палета. Сега сме направили едни колички за бездомни. Има някакви инструменти от сорта на бормашини, шлайф, за стара флек. Но в принцип не трябват още инструменти. Понякога някакви приятели ни дават назаем. Това ЗГ, това е един от инструментите, който едни приятели ни подариха, което е много яко. В един момент нещо беше развалило, ама някакси успя да го оправя и за сега работи. Което е добре. Това е задния двор. Го ползвам също за работилница и да майсторирам някакви по-големи инсталации. Old school система. Тя е хибрид. Само може да се усилва, нищо друго не може да се прави с нея. Много костюмите за представлението се шият от моята майка. Тя, освен всичко останало, е сътворила това. Стиропорни топчета, които в момента ще се превърнат в пухове от меките столове. Нямаме огледала. Зимата ще ни бъде малко студено, защото все още няма отопление. Това е един много интересен парапет. Едно от първите ми докосвания до дървото. Сега сме го пакетирали с него, да не го вали дъжда. Горе-долу за един ден, ден и половина някъде работа. Като го правихме беше зверска жега. Много готино, като бачкат повече хора заедно, работим заедно и много по-бързо се получава работа, ти като виждаш моменталния резултат и работиш с по-голямо удоволствие. Ако парапета го няма, хората може да паднат, но като парапета е тук, винаги има на какво да се опреш. Взето парапета е нещо като най-добрият приятел на човека в някакъв момент. Защото тръгваш, залиташ на някъде да падаш, оп, парапет. Всъщност това са приятели, парапети. Кът!